Финландският Рейфас. Един скромен и коректен противник. И все пак, последните 3 турнира за купата на носителите на купите, този отбор е завършил наравно с Лион, Франция, Малмö, Швеция и Уест Хем, Англия. Но на стадиона на Герена бе сполетян от неочаквана градушка. 12-2. Не е лесно да си треньор на отбор, който получава 1 дузина голове. Ето какво обича да гледа публиката. Център нападателят Милан. 6 гола в един международен матч. Това е така рядко, колкото и 6 в тотализатора.